Аз трябваше да остана за последно, но най-напред какво бих казал? Много голямо благодаря, че не сте забравили, че сте българи. Аз тръгнах по едни стъпки, които апостола показа на цяла България къде и как трябва да вървиш и какво трябва да постигнеш. Ще видите във филма много неща, които в детството са ми помагали да постигнат там моите мечти. Моите детски мечти, които вярвам, че вие също ще преследвате в времето, когато трябва да учите, когато трябва да се възпитавате и когато трябва да кажете с широка отвореност: аз съм българин. Виждам вашите лица, че не сте забравили къде е България, макар че само километър и 600 метра надели между Румъния и между България, където е река Дунав. Организираме всички неща, които са свързани с българската общност в Румъния, на 15 август да дойда, да бъда с вас, да изкараме един хубав, незабравим ден, да може да поиграя с малките деца заедно, да направим така, че още повече вие да се почувствате това, което се чувствате. И забравяйте, че България е една малка държава, но е дала много на тази земя. Sky is limit, госпожа Балканска. Вие качите там вашия глас, като никой няма да стигне. Ние ще летим, но няма да стигнем. Защото вие направихте това, ние се чувстваме горди. Аз се чувствам горд, че сте ми приятели, че се уважаваме и че не сме забравили къде сме тръгнали. Затова искам също към вас. Това, което ние постигнахме, е благодарение на вас. Защото без вашата подкрепа ние никога нямаше да постигнем това. Аз мога да говоря от мое име, защото благодарение на вас като публика, като фенови, стадионите са били пълни и искал съм да играя с цялото ми сърце, да мога да покажа на целия свят, че има едно момче тръгнало от Пловдивско село Яснополе, през Пловдив, през Харманли, през Пловдив, София, Барселона, Япония, Америка, Италия. Но никога не съм забравил, че тук има червена кръв. Че всичко съм го правил от любов, да мога да им докажа, че аз мога. Ние можем и вие можете. Затова, което ще видите след малко, дано мъничките деца проумеят това, което съм направил. Това още един път искам да благодаря на всички. Господин Митров, на вас, като организатор на това събитие, също на вас, като човекът, който най-много допринася за тези хора, за тези деца да се чувстват действително българи. Искам да ви пожелая крепко здраве, много усмивки по лицата, защото е трудно. Знам, че е трудно. Но нека да загърбим проблемите. Да кажем: ей, ние можем. Както апостола е могъл да приплува Дунав, да дойде, да се среща, да организира и да иска България да бъде свята, така и ние също можем да го направим. Мисля.